LifePak Junior, Be Healthy, бъди здрав. Вие ще видите този продукт за първи път, аз за първи път го държа в ръце. А при нас в студиото е професор, специалист по биологично активни добавки и при това страхотна, грижлива майка на 2 деца, Елена Афанасиева. Здравейте, Елена! Здравейте! Be Healthy много го чакахме. Това е голяма радост за всички потребители на продукцията на Vision. Нека да поговорим за неговия състав, доколко е оригинална формулата на Be Healthy. Това е много нов продукт. Това е съвършено оригинална формула. Такава формула още не е имало в практиката. Ние познаваме някои лекарствени средства, които допълват противовъзпалителните свойства, които допълват витамин С. Но за първи път компания Vision ни предлага вариант с натурални средства, противовъзпалителни, допълнени с витамин С. Основните съставки на този продукт това са прополис и аскорбинова киселина. За витамин С допускаме, че всички от нас са чували, а за прополис аз лично знам, че това е много полезно вещество. И това е всичко. Нека заедно да погледнем следващия сюжет. Малките и слабите винаги се нуждаят от защита. Бъдещото пиленце е защитено от черупката на яйцето. Още от древни времена хората са се учили от природата. Използвайки смолисти и ароматни вещества от цветовете на растенията, пчелите добиват прополис, пчелен клей, който защитава от вируси и от микроби. Използвайки прополиса, хората се научили ефективно да защитават организма си от неблагоприятно въздействие на окръжаваща среда. Прополисът съдържа 11 съединения на биофлавоноиди и повече от 40 други съединения на биологично активни вещества, смоли, ефирни месла, минерални вещества, различни витамини и минерали. Той притежава уникални бактерицидни и имунностимулиращи свойства, повишава устойчивостта на организма към различни инфекции, повишава нивото на психоемоционалното и физическо натоварване, бързо зарастване на рани, а също така подобрява физическото състояние, стимулира имунната система. Действа като антибиотик, помага при растежа на децата. Просто е необходим прополиса при изгаряния, рани, катаракта, язва на стомаха, гастрит, туберкулоза, хепатит и инфекция на дихателните пътища. А какво вие можете да кажете за витамин С? Може ли да го предозираме? Трябва да отчетем този момент, отчитайки физико-химичните свойства на витамин С, нашия организъм усвоява само част от него, а останалото се изхвърля. Можете да не се безпокоите от предозиране на витамин С. Нашият организъм сам регулира нужното количество, колко да усвои, колко да изведе. Витамин С се явява основен за ръста и развитието на човешкия организъм. Освен това, той помага за защитата на организма от външни въздействия, т.е. започва да действат неговите антиоксидантни свойства. Витамин С е необходим за кръвотворението, за ръста на мускулите, за ръста на костите, за ръста на косата. Витамин С участва в окислителните и възстановителните процеси. Практически всички процеси, които протичат в организма, винаги използват витамин С. Ние имаме още един сюжет, този път за витамин С. Нека да го видим. От детството си ние помним, че при простуди трябва да ядем лимони и малиново сладко, защото в тези продукти има много високо съдържание на най-полезния и популярен витамин С, аскорбинова киселина. Това е антиоксидант, защитаващ мембраните на клетките от увреждане. Той е просто незаменим за ръста и развитието на клетките, кръвоносните съдове, костите, зъбите. Спомага за усвояване на организма на желязо и калций. Също така предпазва от авитаминоза, стимулира възстановителните процеси в тъканите, помага на организма да се бори с инфекции, поддържа силите при физическо и умствено натоварване. Най-богати на аскорбинова киселина са киви, шипка, червен грейпфрут, цитруси, черна боровинка, лук, домати, листови зеленчуци и картофи. Каква е дневната доза на витамин С? Можем ли да кажем, че употребявайки дневната доза от Be Healthy, напълно я задоволяваме? Be Healthy е пресметнат като профилактична доза. Затова една таблетка от продукта Be Healthy е достатъчен за деня на децата. Много често родителите си задават въпроси. Заслужава ли си да се пият тези синтезирани витамини? Не е ли по-добре на детето да се предложат някакви плодове, чрез които да може да се даде същото количество витамин С? Искам веднага да кажа, че съвсем не е просто. Предупреждавам родителите, които искат да нахранят своите деца с плодове в такива количества, които са необходими, за да набавят необходимото количество
на витамин С, която се съдържа в една таблетка. Например, за да изяде необходимата дневна доза витамин С от портокали, необходимо е да изяде касетка портокали. Аз не искам да говоря за това, че на детето ще му се наложи да изяде касетка лимони. Аз си мисля, че родителите веднага питат как би Хелси се съчетава с другите продукти на LifePak Junior. Кажете от какво и по колко да даваме. Знаете ли, този продукт е добър с това, че той може да се съчетае с всички останали продукти от нашите детски продукти. Най-главното негово достоинство е, че в съчетание с другите продукти той ще работи в положителна насока. Ще увеличава действието на другите продукти върху организма на детето. Продуктите на Vision, това въобще са подаръци за дечицата и родителите. Много е важно, че такива продукти до сега изобщо не е имало. Ние сме уверени в високото качество на нашите продукти. Винаги гледаме техния състав. Тези продукти са предназначени за деца, които нямат алергични реакции към пчелните продукти. Ако вашето дете има алергия към меда, то не е изключено, че ще се прояви и към прополиса. В противен случай, този продукт ще бъде безопасен за вашето дете и ще бъде много полезен. Биологично активните добавки за децата се явяват профилактични средства и те предотвратяват страшно много проблеми при децата. Компания Vision пусна вече цяла серия биологично активни добавки, ориентирани към много детски проблеми. И като част от тази серия, нови продукти се предлага Be Healthy. Този продукт ще бъде прекрасна профилактика за много простудни заболявания. Ще повишава растежа и развитието на вашето дете.